Книга на пророк Амуса Глава 1. Думи на Амуса, един от пастирите Текойски, думи, които той чува в видение за Израиля, в дните на юдейския цар Озия и в дните на израелския цар Яровоама син Йоасов, две години преди Труса. И рече той, Господ ще загърми от Сион и ще издаде гласа си из Ярусалим, и ще се разплачат хижите пастирски, и ще изсъхне върхът на кармил. Тъй казва Господ, за три престъпления на Дамаск и за четири няма да го пощадя, защото те вършаха галат с железни дикани. И ще пратя огън върху дома на Азаила, и той ще погълне дворците на Венадада. Ще разбия заворките на Дамаск и ще изтребе жителите на долина Авен. Юногова, който държи скиптър из дума. Еденов. Народът арамейски ще отиде в плен в Кир, казва Господ. Тъй казва Господ, за три престъплени на Газа и за четири няма да я пощадя, защото те откараха всички в плен, за да ги предадат на Едома. И ще пратя огън в стените на Газа, и ще погълне дворците, и ще изтребе жителите на Азот и Оногова, който държи Скиптър, в Аскалон, и ще обърна ръката си против Екрон, и ще загине остатъкът филистимци, казва Господ Бог. Тъй казва Господ, за три престъпления на Тир и за четири няма да го пощадя, защото те предадоха на Едома всички пленници и не си спомниха за братския съюз. Ще пратя огън в стените на Тир и ще погълне дворците му. Тъй казва Господ, за три престъпления на Едома и за четири няма да го пощадя, защото той преследва брата си с меч, потъпка родствените чувства, свирепства постоянно в гнева си и всякога запазваше и си. И ще пратя огън върху Теман, и той ще погълне дворците на Восор. Тъй казва Господ, за три престъпления на синовете Амонови и за четири няма да ги пощадя, защото те разсичаха непразни в Галаат, за да границите си. И ще запаля огън в стените на Рава, и той ще погълне дворците сред крясък в деня на битката, звихър в деня на бурята, и ще отиде царят им в плен. Той и князете му, наедно с него, казва Господ. Глава втора Тъй казва Господ, за три престъпления на Муава и за четири няма да го пощадя, защото той изгори костите на царе Домски и ги направи вар. И ще пратя огън върху Муава, и той ще погълне дворците Кириотски и ще загине Муав в сред поразия, с шум при звук. Ще изтребя съдята и сред него, и ще умъртвя всичките му князе заедно с него, казва Господ. Тъй казва Господ: За три престъпления на Юда и за четири няма да го пощадя, защото отхвърлиха закона на Господа и наредбите му не спазиха и идолите им, след които ходеха бащите им, ги отклониха от пътя. И ще пратя огън върху Юда, и той ще погълне дворците Ярусалимски. Тъй казва Господ за три престъпления на Израиля и за четири няма да го пощадя, защото продават праведен за сребро и сиромаха за двой сандали. Жадуват да видят земния прах върху главата на сиромаха, и пътя на кротките изкривяват. Дори баща и син ходят при една жена, за да безчестят святото ми име. Лежат при всеки жертвеник, върху дрехи взети в залог и вино, изнудено от обвинени, пият в дома на боговете си. Но аз изтребих пред лицето им Аморея, чиято височина беше като височина на кедър, и той беше як като дъб. Аз изтребих плода му гори и корените му долу. А вас пък изведох из земята египетска и ви водих по пустинята 40 години, за да наследите земята аморейска. От вашите синове избрах за пророци и от момците ваши за назореи. Не е ли това тъй, синове Израили, ви казва Господ? А поихте назореите с вино и на пророците заповядвахте, думайки не пророкувайте. Ето, аз ще ви стегна, както се стяга кола, натоварена с нопи, и бързият не ще има сила да бяга, и якият не ще издържи якоста си, и храбрият не ще спаси живота си, нито оня, който стреля с лък, ще устои, нито бързоходец ще избяга, нито яхналият на кон ще спаси живота си, и най-юначният от храбрите ще избяга гол в ден, казва Господ. Глава трета Чуйте това слово, което Господ изрече против вас, синове Израилеви, против цялото племе, което изведох из земята египетска думайки. Само вас признах аз от всички земни племена, затова и ще изискам от вас за всички ваши беззакония. Тръгват ли двама наедно, без да се сговорят помежду си? Ревели лъв в гора, когато няма пред него плячка, издавали гласа си лъвче от легловището, когато нищо не е уловило? ли се птица в примка за земята, когато няма мрежа за нея? Ще се дигнали от земята примката, когато нищо не се е уловило в нея? Тръби ли град траба и да се не изплаши народът, става ли в град злополука, която да не е допуснал Господ? Защото Господ Бог нищо не прави без да открие тайната си на Своите раби-пророците. Лъв за рика, кой няма да трепне? Господ Бог каза, кой няма да пророкува? Прогласете от покривите в Азот и от покривите в земята Египетска и кажете, съберете се по планините на Самария, и погледнете голямото безчинство в нея и насилията в нея. Те не знаят да постъпват справедливо, казва Господ, с насилие и грабеж събират съкровища в чертозите си. Затова тъй казва Господ Бог: Ето неприятелят и при това около цялата земя. Той ще сваля твоята мощ и твоите чертози ще бъдат ограбени. Тъй казва Господ, както понякога пастират и от лъвските уста два пищяла или част от ухо, тъй ще бъдат спасени синовете Израилеви, които седят в Самария, въгъла на постелката и в Дамаск на Легло. Слушайте и бъдете свидетели против дума Яковов, казва Господ Бог, Бог Савод, защото в оня ден, когато изискам от Израиля за престъпленията му, ще изискам и за жертвениците в Ветил, ще бъдат отсечени роговете на ултара и ще паднат на земята, ще поразя зимния дом на едно дом, и ще изчезнат домове с украшения от слонова кост, ще изчезнат много домове, казва Господ. Глава четвърта Чуйте това слово, телици васански, които сте на Самарийска планина, вие, които притеснявате си ромаси, огнетявате бедни и казвате на господарите си, поднасяйте, а ние ще пием. Клесе се Господ Бог в своята святост? чето ще дойдат върху ви дни, когато ще ви повлекат скуки и останалите от вас с въдици, и ще излезете през проломите на стените, всяка както се случи, и ще хвърлите всички украшения от чертозите, казва Господ. Идете във ветил и грешете в галгал -гал и умножавайте престъпленията, принасяйте жертвите си всяко утро, десятъците си поне през всеки три дни. Принасяйте за благодарствена жертва квасно, обаждайте за доброволните си приноси и разгласите за тях, защото вие това обичате, синове Израилеви, ви казва Господ Бог. Затова ви дадох чисти зъби във всички ваши градове и недостиг от хляб във всички ваши селища, но вие не се обърнахте към мене, казва Господ. И задържах от вас дъжда три месеца до жътва, проливах дъжд върху един град, а върху други град не проливах дъжд. Една част беше напоявана с дъжд, а друга не с дъжд и съхваше. И събираха се два-три града в един град, за да се напият с вода, и не можаха до ситост да се напият. Но и тогава вие се не обърнахте към мене, казва Господ. Поразявах ви с главня и жълтеница, пожитата, многото ви градини, лозя, смоковници и маслини пояждаше гасеница, и при все това се не обърнахте към мене, казва Господ. Пращах ви мор, като египетския, избивах с меч момците ви, като откарвах конете в плен, тъй, че смрад от вашите станове се повдигаше в ноздрите ви. И при все това се не обърнахте към мене, казва Господ. Извърших сред вас разрушение, както Бог разруши Содом и Гомора, и вие бяхте изтеглени като главня из огън, и при все това се не обърнахте към мене, казва Господ. Затова Тъй ще постепе с тебе, Израилю. И понеже Те ще постепе с тебе, приготви се да посрещнеш Бога твой, Израилю. Защото ето Той е, който образува планини и създава вятър и обявява на човека намеренията му, утрената светлина обръща на мрак и върви високо над земята, Господ Бог Саво е името му. Глава пета Слушайте това слово, с което ще дигна плач за вас, доме Израилев. Падна, няма вече да стане девицата Израилева, свалене на своите земя и няма кой да я дигне, защото тъй казва Господ Бог. Град, който изваждаше хиляда, ще остане само с сто, а който изваждаше сто, ще остане с десет в дома Израилев. Защото тъй казва Господ на дома Израилев, потърсете ме и ще бъдете живи. Не търсете ветил, не ходете в Галгал -гал и за Вирсавия не пътувайте, защото цял Галгал -гал ще отиде в плен и ветил ще се обърне на нищо. Потърсете Господа и ще бъдете живи, за да се не устреми Той срещу дома Йосифов като огън, който ще го погълне и не ще има кой да го изгаси във ветил. О, вие, които превръщате правосъдието в отрова и правдата хвърляте на земя, кой е сътворил Седмозвездието и Орион? И превръща смъртната сянка в ясно утро, а да не прави тъмен като нощ, извиква морските води и ги разлива по лицето на земята. Господ е името му. Той подкрепя опустошителя против силния, и опустошителят влиза в крепостта, а те мразят оногова, който изобличава при портите, и се гносят от оногова, който говори правда. И тъй, задето тъпчете си ромаха и вземате от него подаръци, жито, вие ще построите домове от дялан камък, ала няма да живеете в тях. Ще насъдите хубави лузя, ала вино от тях няма да пиете. Защото аз зная колко многобройни са вашите престъпления и колко тежки са вашите грехове. Вие сте врагове на правия, вземате подкуп и изопачавате в съда делата на сиромасите. Поради това, разумният е безмълвен в това време, защото времето е лошо. Търсете доброто а не злото, за да останете живи. И тогава Господ Бог Савод ще бъде с вас, както вие казвате. Намразете злото, обикнете доброто и възстановете правосъдие при портите. Може би Господ Бог Савод ще помилува остатъка Йосифов. Затова тъй казва Господ Бог Савод, Седържител, по всички улици ще има плач и по всички пътища ще, ще викат, уви, уви. И ще повикат земеделица да жалее, и изкусните в плачевни песни да плачат. И по всички лузя ще има плач, защото аз ще премина посред тебе, казва Господ. Горко на уния, които желаят ден е Господен, защо ви е Той ден Господен? Той е тама, не светлина, също, както ако някой побегнеше от лъв и го срещнеше мечка, или ако дойдеше къщи и се опреше с ръка о стената и го хапеше змия, Нима денят да господен не е мрак, а светлина. Той е тама и няма в него облясък. Мразя, отхвърлям празниците ви и не помирисвам жертвите ви през време на тържествените ви събрания. Ако ми принесете всесъжение и хлебен принос, няма да ги приема и няма да погледна милостиво на благодарствената жертва от клъстите ви телци. Отстърни от мене шума на твоите песни, защото звуците на твоите гусли няма да слушам. Нека тече като вода правосъдието и правдата като силен поток. Принасихте ли ми жертви и хлебни дарове в пустинята през 40 години доми Израилев. Вие носихте скинията Молохова, и звездата на вашия Бог Ремфан, образи, които направихте за себе си. Затова аз ще ви преселя зад Дамаск, казва Господ. Бог Савод е името му. Глава 6. Горко на безгрижните, Сион и на надяващите се на планината Самарийска големци от първенствуващия народ, при който дохожда думата Израилев. Минете в Калне и вижте, оттам преминете в Емад Велики, изпуснете се в Гет, филистимски. Не са ли те по-добри от тия царства? Не са ли по-широки техните предели от вашите предели? Горко вам, които смятате, че е далеч злочестият ден и правите да се приближи. Тържеството на насилието, които лежите на одрове от слонова кост и се обтягате на леглата си, ядете най-добри овни от стадото и телето от лъсто пастбище, пеете под звука на гусли, мислейки, че владеете свиралото като Давида. Пиете вино от чаши, мажете се с най-добри мазила и не ви боли сърце за злополуката на Йосифа. Затова сега те ще отидат в плен, начало на пленниците и ще се свърши ликуването на изнежените. Кълне се Господ Бог сам в себе си и тъй казва Господ Бог савод, гнусе се от високомерието на Якова и мразя чертозите му и ще предам града му и всичко, що го пълни. И ако в някоя къща остана десет души, и те ще умрат. Ще ги вземе роднината им или съжителят, за да изнесе костите им из къщи, и ще попита оногова, който стои при къщата, имаш ли още някого той ще отговори, нямам никого. И той ще рече, мълчи, защото не бива да се спомнува името Господне. Защото ето Господ ще даде заповед и ще съсипе големите къщи чрез разцепвания, а малките чрез пропуквания. Тичат ли коне по скала? Може ли се разора тя с волове? Вие пък превръщате правосъдието в отрова, а плода на правдата в горчило. Вие, които се възхищавате от нищо и никакви неща и казвате, нали със своя сила спечелихме си мощ, ето, аз казва, Господ Бог Саво, ще повдигна народ против вас, доми Изрилев, и ще ви изтикам от входа в Емат да потока в пустинята. Глава 7. Такова видение ми откри Господ Бог. Ето той създаде скакалци, когато почна да никне късната трева, и това беше трева... След царската коситба. И ето, когато те свършиха да ядат тревата на земята, рекох: Господи Боже, смили се, как ще устои Яков, той твърде малък. И Господ съжали за това. Няма това да бъде, рече Господ. Такова видение ми откри Господ Бог. Ето, Господ Бог произведе огън за съд, и той погълна голяма бездна, погълни част от земята. И рекох: Господи Боже, спри! Как ще устои Яков? Той е твърде малък. И Господ съжали за това. И това няма да бъде, рече Господ Бог. Такова видение ми откри той. Ето Господ стоеше на отвесна стена и в ръката му имаше оловен отвес. И рече ми Господ, какво виждаш, Амосе? Аз отговорих, отвес. И Господ рече, ето, ще туря отвес сред моя народ Израиля, няма вече да му прощавам. Опустошени ще бъдат жертвените оброчащи Исаакови, и разрушени ще бъдат светилищата Израилеви, и ще възстана смеч против дума Яровоамов. И Амасия, свещеник Ветилски, прати при Израилския цар Яровоама да кажат, Амос дига бунт против тебе сред дума Израилев, земята не може да търпи неговите думи, защото той казва, от меч ще умре Яровоам, а Израил непременно ще бъде откаран пленник от земята си. И рече Амасия на Амоса, ясновидецо, иди се отстрани в земята Юдина, там яш хляб и там пророкувай, а във Ветил вече не пророкувай, защото той е светиня царева и е царски дом. Отговори Амос и рече на Амасия, аз не съм пророк и не съм син на пророк, аз бях пастир и събирах диви, смокви но Господ ме взе от овците и ми рече, иди пророкувай при моя народ Израиля. Сега и слушай Словото Господне и казваш, не пророкувай против Израиля и не произнасяй думи против дома Исааков. Затова ето що казва Господ. Жена ти ще бъде обезчестена в града, твоите синове и дъщери ще паднат от меч, земята ти ще бъде разделена с на връв, ти ще умреш на чиста земя а Израил непременно ще бъде отведен от земята си. Глава 8 Такова видение ми откри Господ Бог. Ето кошница с озряли плодове. И рече той, какво виждаш, Амосе? Отговорих, кошница с озрели плодове. Тогава Господ ми рече, дойде краят на моя народ Израиля. Няма вече да му прощавам. Песните и чертозите през оне ден ще се обърнат на ридание, казва Господ Бог. Много трупове ще има, навред ще ги хвърлят мълком. И слушайте това, вие, които жадувате да погълнете бедни и да погубите сиромаси, вие, които казвате, кога ще премине новолунието, за да продаваме жито и събота да отворим житниците, да намалим мярката, да големим цената на сиклата и да измамове с неверни капони, да прикупуваме неимотни с сребро и сиромаси за двое обуща а от севки от жито да продаваме. Клес се Господ славата на Якова, наистина няма навеки да забравя нито едно от делата им. Няма ли да се потресе земята от това и няма ли да заплаче всеки живееш на нея? Тя цяла ще се развълнува като река и ще се подига и спуща като реката египетска. И в оне ден, казва Господ Бог, ще направя слънцето да залезе по пладне и ще помръча земята посред бял ден. Ще обърна празниците ви на тъга и всичките ви песни на плач, ще туре вретище на всички, чресла и плешивост на всяка глава и ще произведа в страната плач, като заедничък син, и ти ще бъде като тъжовен ден. Ето, настъпва дни, казва Господ Бог, когато ще пратя на земята глад, не глад за хляб, не жажда за вода, а жажда за слушане, думите Господни, и ще ходят от море до море ще се скитат от север до изток, търсейки Словото Господне и няма да го намерят. В он ден ще премират от жажда хубавите девици и момци, които се кълнат в греха самарийски и казват «Жив е твое Бог, Дане!» и «Жив е пътят за Вирсавия!» Те ще паднат и вече няма да станат. Глава 9 Видя Господ да стои над жертвеника и каза удари в горния прак на вратата, за да се разтърсят спонците, и ги срути върху главите на всички тях, а останалите от тях ще избия аз с меч. Никой от тях, който бяга, няма да избяга, и никой от тях, който иска да се спаси, няма да се спаси. Макар да се заровят при изподнята, и оттам ръката ми ще ги вземе, макар да се покачат на небето, и оттам ще ги сваля, макар да се скрият навръх кармил, и там ще ги намерят. И ще ги затворят, ще ги вземат, макар да се скрият от очите ми в морското дъно, и там ще заповяда на морския змей да ги ухапе. И ако отидат в плен пред враговете си, ще заповяда на меча и там да ги избие. Ще обърна върху тях очите си, тям за зло, а не за добро. Защото Господ Бог Савод ще се допре до земята и тя ще се разтопи. И ще се разплачат всички живеещи на нея. Ще се подигне тя цяла като река, и ще се спусне като реката египетска. Той съгради горните си чертози на небесата и свода си закрепи на земята, повика морските води и ги излива по лицето на земята. Господ е името му. Вие, синове израилеви, не сте ли за мене като синове етиопски, казва Господ. Нали аз ти изведох Израиля из земята египетска, и филистинци из Кавтор, и арамяни из скир? Ето очите на Господа Бога са върху грешното царство, и аз ще го изтребя от земното лице. Но дума Яковов няма съвсем да изтребя, казва Господ. Защото ето аз заповядвам и ще пръсна дума Израилев по всички народи, както се пръскат зърна в решето, и нито едно не пада на земята. От меч ще умрат всички грешници измежду моя народ, които казват, няма да ни постигне и няма да дойде при нас това зло. В онен ден аз ще възстановя падналата скиния Давидова, ще запълне нените пукнатини, срутеното ще въздигне и ще уредя, както в стародавни дни, за да завладеят остатък от Едома и всички народи, между които ще се възвести името ми, казва Господ, който върши всичко това. Ето, ще настъпят дни, казва Господ, когато орач ще заваря още жетвари и тъпчещият грозде се яча. И планините ще пущат гроздов сок, от всички хълмове ще потече, ще върна от плен моя народ Израиля. Те ще застроят опустелите градове и ще се поселят с тях, ще насъдят лузя и ще пият вино от тях, ще си уредят градини, ще дадат плодове от тях и ще ги настане в земята им, и те няма да бъдат вече изтръгвани от земята си, която аз им дадох, казва Господ Бог твой.